Здравейте, уважаеми зрители! До кога сън дълбок? Така решихме да озаглавим това предаване. Авторът на тези думи ги е написал през 1834 година. Това е Неофит Рилски и той го пише това в един свой предговор към граматиката, която издава. 4 години по-късно, през 1140 година, Добър Чинтов, който е само на 18 години, пише прословутото «Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди». До кога заблуждение, пише Неофит Рилски, до кога невежество, до кога сон глубоки, стига толкова спавание, що е спавала нашата България до волни векове. Събудете се поне от тука на тамо. Поддържайте все добри примери на тия родолюбци, що настояват за просвещението на своите единоплеменици и прилежават за напечатането на потребните книги. До кога заблуждение, до кога сън дълбок? Приблизително 190 години след това, професор Евгений Сачев написа книга с заглавието «Българите са в основата на човешката цивилизация». Именно той тази вечер е мой гост в студио Нетон и му казвам «Добре дошъл, професор Сачев». Добре, много ти благодаря, че правим вече предаване с теб. Чаках доста време това да се случи. Можехме да се организираме. Аз ти благодаря. Можахме да се организираме толкова време, но сега ще си наваксаме. Не те представям, защото считам, че ти нямаш нужда от представяне. Ти си професор по национална сигурност, по културно наследство. В един наш предварителен разговор разбрах от друг професор, че имаш около 159 написани монографии, авторски труди и така нататък. Така казват. Така казват, да. Книгата «Българите са в основата на човешката цивилизация», която ти ми позволи аз да издам, като издател твой. Искам да ти попитам в самото начало, професор Сачев, за заглавието на книгата. Много е македонско, не е ли малко македонско? Защо така заглавих? В самата книга има един материал, който е заглавен, че македонизмът, това е културен тероризъм. А както известно, с терористи не се преговаря и мисля, че ти отговорих на въпрос. Това сега ще трябва да го режим, ще не, няма да го режим. Кратко, но ясно. Да. Още това е четвъртото допълнено и разширено издание. Още в първото издание аз пиша още в самото начало, че това не е мое заглавието, не съм го измислял аз. И след това пиша, че това е казано от такива безспорни авторитети, като държавенците Шарл де Гол, и то още при далечната 1966 година. Той се извиня, че прекъсва. Той казва, че българите са в основата на човешката цивилизация. 1966 година посещението на българска правителствена делегация в Париж. Франсуа Митеран, да не пропусне и другият велик французин, също. Сър Стивън Рънсиман, световно известен медиевист, т.е. Учен в областта на средновековната история и е получил тази титла сър заради тези именно безспорни заслуги в историческата наука. И той така заявява. Карло Чампи, това е 11-тият почетен президент на Република Италия. Академик Дмитрий Лихачов, световно известен културолог, историк, философ, социолог.
Той даже е известен с другата си, другата си мисъл, че България това е държавата на духа. А ние в четвъртото издание имаме специален материал, още самото начало, посветен именно на Дмитрий Лихачов и това, което той мисли за България. Друг учен, това е академик Омирян Прицък, световно известен украински историк. Също така, да не забравя, нали, Лоренс Игълбъргът, това е почина като държавен секретар на Съединените американски щати. Многократно при това е бил заместник, държавен секретар. И редица други. Списъкът е повече от 120 световно известни от почти всички държави. Нали? Учени, общественици, държавници, висши офицери и така нататък. Историята не е това, което го няма, което липсва. И друг път съм казал, че историята не е в музейните експозиции, не е в архивите, в библиотечните рафтове. Историята е това, което всеки един от нас оценява, че като исторически факт, събитие или друго явление, в миналото го оценява, че има значима социална стойност и зависимост от своята подготовка и отношение към тези следи на миналото, от миналото, той го използва, за да се самосъвършенства, да се развива личностно, професионално най-вече. И по този начин го не само допълва, но го опазва, съхранява, защитава, за да го по този начин в памета да се преведе, да се пренесе в бъдещи поколения. И с други думи, историята не ни получава, както така традиционно в повечето случаи казва, че ние не се учим от историята. Историята не е някаква романтична екзалтация и мрачна алегория. Истинският прочит на историята е обърнат към бъдещето. Затова и в книгата на специална страница сме отбелязали, че миналото властва над бъдещето, само ако живее в настоящето. Така че в това издание, за което още веднъж благодаря на издателство Антон и лично на теб, Николай, за първи път се, така се каже, се представя по един друг принципен подход историята на българския род и българската държава. На българската държава. Това е така наречен културономичен подход. Преди повече от 13-14 години, нали, поставих началото на една нова наука, културономия, науката за, най-кратко казвам, за паметниците на културата и историята и за природонаучните и природно-историческите паметници. Този културономичен подход дава възможност да се разглеждат историческите събития, процеси, явления, персонажи, чрез създаването на образи. Самото най-кратка дефиниция на образованието, това е образ зува. Т.е. създаването на образи формира не само отношение към миналото, но и връзката с настоящето като проекция на бъдещето. Когато представяме, например, истинският образ на нашият национален герой Георги Стойков Раковски, във всичките му измерения,
и като образование, и като учен, и като политик, и като държавник, и най-вече като патриот, ние ще можем да разбереме и същността на истинската стойност, смисъл на българското възраждане, на нашите национално-освободителни борби, на нашето национално революционно движение, нали, на църковно, националните, просветните и всички други радикални и демократични по своята същност процеси. Защото Раковски е величина не само от, свързана с българското прозрение, българското, нали, българския ренесанс, българското възраждане, а той е ръководил всички демократични промени и процеси в цяла Европа, когато са се надигнали организирани движения за смяна на имперската деспотична власт, било то австро-унгарска, руска, османска. И в този контекст или смисъл, най-вече, Раковски може да ни бъде, освен това, че ние ще създадем един правен образ на това, което се е случило, за да имаме представа, кои сме в момента и ако имаш правилно изгради своята истинска представа, нали, като национална и съответно индивидуална идентичност, ти ще можеш правилно да взимаш решение и най-вече да знаеш как да решаваш проблемите настояще и такива да предотвратяваш евентуално за такива бъдеще. Раковски е знал, както е известно, полиглот, доста езици. Има големи заслуги в народопсихологията. Създава е фундаменталното понятие народен характер, което е основно в науката народопсихология, която в Съединените американски щати и Канада се нарича социална антропология, а в източната, тук европейска, евразийска част се нарича етнология. Самият той има големи заслуги за формирането на българската национална концепция по отношение на българската национална идентичност, по отношение на формирането на националната идея за републиканско развитие на българския народ и промяна на държавното устройство на българската държава. Големи заслуги има в своите изследвания, в праисторията, в етнографията, в предито на музейното дело, на него се дължи, нали, първият наръчник как да се събират, свързани с българската история, археологични, исторически, етнографски и други художествени ценности, как да се формира концепция за възпитание, просвета, култура и така нататък. Така че, когато, нали, замислихме четвъртото разширено допълнено издание на българите в основата на човешката цивилизация, ние съвместно с, смея да кажа, с теб, създадохме едно издание, което по, не само по своите размери, а по своята съдържателна същност, по отношение на формирането, нали, на образователно, възпитателно, бих казал, нали, насоки, как да се избегне това конвенциално разбиране и представяне на българската история и култура. И по тази причина, нали, можем да кажем, че книгата се състои от три части, които са, да го речем, кумулативно или композитно свързани. Първата част е формиране на интелигентна разумност, т.е. разума. И това е двойката знание и умение. Може да придобиваш знание,
Ма като нямаш умение, т.е. нямаш практическото приложение и в крайна сметка, нали, не можеш да развиваш и така да се каже, не само изследователска дейност, но и практико приложене. Така че интелигентна разумност тук се включват на, така да се каже, по-популярен език. Какво е това? Културономията, защото тогава бъдеш, който изследва българската култура и история, трябва да бъде и съответно образован с необходимия съвремен инструментариум, така да общо да кажа, за да постигне и да може самостоятелно да разбира историята и културата не само на своя род, и на своя народ и държава. Там има принципи, закони и един малък, кратък терминологичен речник по културономия. Втората част е формирането, тя озаглавена на кои сме ние българите, при нея се формира интелигентна душевност. В нея има материали от 35 000 години преди Рождество Христово, свързано с българската история, култура и държава, до днешен. Там може да бъдат, нали, да се изясни какво представлява Панагюрското злато съкровище, Преславското злато съкровище, различни праисторически феномени в България, открити археологични обекти. Включително, нали, има неща, които са свързани с кой е прототипа на Джеймс Бонд, на Индиана Джонс, защото много неща са говорят в пространството, но не е така. Кой е, нали, да кажем, примерно Никола Тесла. И ред, да, всеки един може много, защото ако почна да разказвам, нали, само заглавията на материалите, които са включени в книгата, както знаеш, са 12 страници. Да, на 12 страници, тото с голям формат. 12 страници съдържание. Само да, названието на съдържанието, да. Названието на материалите. И това е формирането на интелигентна душевност. Третата част включва под общото заглавие националната идентичност и равнозначна на национална сигурност. Там формираме и се, нали, правиме, така да се даваме условия, среда и възможност да се формира интелигентна духовност. Или са други думи, интелигентна разумност, интелигентна душевност, интелигентна духовност, трите в едно, формират това разум, душа и дух. По начина, по който човек да може да изгражда, защото не може да бъдеш интелигентно разумен, ако не си интелигентно душевен. Както и да си интелигентно духовен. Някои правят разлика, примерно, между интелектуалец и интелигент. Като речат, че интелигент е този, който е, съответно има душевност и дух, да може да със себе отрицание и да е готов и да се саможертва в името на кауза, свързана с своя народ и държава, която принадлежи. Така че, книгата е, ако, нали, там сме добавили някои неща, които ние представихме прототипа, добавихме, примерно, истинската история за смъртта на Христофор Ботйов Петков. Много малко хора, да не кажа, почти много ограничен брой, знаят, че истинското рождено име на Христо Ботйов Петков е Христофор. Много книги са изписани. Аз приемам и така трябва да бъде, защото всеки ще изградил образа на Раковски, Ботев, Левски. Всеки си има своя Ботев, Раковски и Левски, както се казва. Нали, да, напоследък има и това е похвално. Особено млади хора, които не изразяват публичност по отношение на своите
представи за Ботев, Левски, Раковски, особено в Националното дружество Традиция и така. Обичат се като Ботев, представят, че са ботевисти и така нататък. Но написах, беше написана една книга, 8-те ли, не спомня колко версия смъртта на Христо Ботев. И хората не са подготвени да приемат тези неща. Но когато нали, човек със собствената си съвест трябва да разбере какво трябва да направи, защото мисля, че Сенека е казал, че подвиг е това, когато си направил нещо, което трябва да го направиш, а не това, което искаш да го направиш. Не говорим за в католична самооценка, но аз реших и в последния момент включих материал за истинската, както казах, истината за смъртта на Христо Ботев. За Левски също има доста неща, както и за Раковски, но примерно хората не са подготвени да приемат. Нали, примерно, само това мога да кажа в аванс, ако с Божията благословие нали, продължиме да добавим и допълваме, защото бих казал без да се само изтъквам, че това, което е в това огромно издание, нали, една четвърт от това, което бих могъл да споделя, да кажа. Значи четири тома ще направим. Здравия живот. С Божията благословие. Божията благословие да. Както казвам аз, с Божията помощ всичко ще се постигне. Аз съм православен християнин, държа да заявя. И считам, че когато всеки един от нас разбере, че всичко, което имаме, защото едно да притежаваш, друго да имаш. Да. Всичко, което имаме, дадено по верата на Исус Христос, че всичко ни е дарено от Него, тогава ще разберем и кои сме ние. Кой си, как се казва, и какво трябва да правиш, и как да разбираш живота си, и как да продължиш да работиш да напред. Да живееш да напред. Да, за Васил Левски мога само това да спомена, че нали, това, което е писано за... не преди да кажа това, да кажа за Ботев, че нито се, защото има горе от три версии, нито се е самоубил, нито са го убили черкези и бушибузуци, нито пък е жертва, както казват, на корупция, т.е. заради парите, ами така, което е скверно и подобно даже мислене, че може да се пришие към подобна... да не се изразявам по друг начин, към подобна недостоверност. Васил Левски, само това пак ще кажа, че не е вярно, че гробът се е в църквата Света Петка Самарджийска в центъра на София, да е там пред. Все още на надпис, че е ЦУМ в тази сграда. И не е там в място, което нали, е определено, пред сегашната сграда на Министерството на земеделието. Сега в момента има тази лечебно заведение. Не е погребен там до Параклиса. Не е това, че на това място има паркинг на гроба на Левски. Там. Само това ще кажа, че там е погребан Димитър Обща. Но така или иначе, нали, лично аз знам къде се намира гроба на Левски, но за сега хората да са подготвени в мисъл такъв, че не искам нали, да се случи така, че недобросъвестници да го оскверняват. И когато се създаде такава обстановка, тогава, която да бъде полезна, в смисъл на това да опазиме достоинство и чест, нашето славно минало, което е изразено с подвига на Васил Левски, тогава нали, ще му дойде времето. По същия начин нали, вътре има неща, които за първи път се представят, свързани са с българската държавност, с българската писменост, с български език. Така че
Много неща, да не пресказвам книгата, но много неща има, които така се представят като някой само като информация за размисъл, защото, нали, примерно за истината за пресивата история, не всичко, което се знае, нали, мога да го споделя, тъй като, нали, мога да кажа, че това е и от, нали, така да се каже, въпрос, който е свързан с националната ни сигурност. Апропо, искам да кажа за всички, че национална сигурност не е родово понятие, а видово понятие, общото понятие е сигурност. Най-краткото, аз съм бил съветник по национална сигурност и култура в Народното събрание дълги години, както знаеш. И всякакви опити за формиране на юридическо определение, какво ли не, научно, теоретично. Най-общото е, че сигурност това е системата, която осигурява устойчиво развитие на друга система. В случая, когато говори за вид на сигурност, а именно национална сигурност, това е системата, която осигурява устойчиво развитие на системата на нацията. Този социално-биологичен организъм сложила система, наречена нация. По същия начин гражданска, обществена или социална сигурност е тази система, която осигурява устойчиво развитие на системата, обществото. И така нататък. Та в тази връзка, национална сигурност, само да спомена, е еднозначна национална идентичност, защото петте елемента, които също действат кумулативно, т.е. взаимно обусловено, обвързано и едновременно, това са националната памет и националното самосъзнание. На второ място, това е православната ни култура, защото за нас православието е свързано с формирането на нашата народност и нация. Следващото това е изключително важно и е проблем на националната ни сигурност, приоритетен проблем за опазване, съхраняване и защита, това е българският език. И тук някой казва четвърто и пето, като имат предвид традиционната духовна култура, народна духовна култура или традиционната материална култура. Тоест, някой казва, че има само четири, тоест става дума за традиционната ни народна култура като общо понятие, включващо духовно и материално. Да, това е националната ни идентичност. Ще се радвам, нали, в нея са посочени източници и други, най-такива, които общо не ползвали. Има и списък на, така, на една част от монографиите. Съвсем малка част, която е пряко свързана с доизясняване, доколкото е възможно, на научно-теоретични, научно-практики, практико-приложни, нали, способи, за да се доразбере това, да се доразбере това, което сме се опитали да обхванем в тази необхватна област на българската култура, наука и държавност. Разлиствам, това е съдържанието само. Ако тръгна да го чета, може би едно предаване ще чета само съдържание. Бихте ли открехнали... Половин час е само почитане. Да, бихте ли открехнали съвсем леко така, може би ще направя едно отделно предаване за така най-фрапантните за нас българите неща, които даже не смеем да си ги помислим, че може да са истина. Споменахте за Тесла, Джеймс Бонд, Индиана Джонс. Това ще го направим в едно следващото предаване. Да ви попитам само за пресивата история, тъй като така ми е много интересна. Кое е оригиналното заглавие? История славяно-българска ли? Или е друго? Чувал съм всякакви тези. Аз сам имам няколко преписа на пресивата история. Тези, които са преиздавани. Да. Тък се хвалява от над 22 преписа. Да, да. История славяно-българска ли?
истинската, автентичната история на Паисий Хилендарски никога не е напускал пределите на Светогорският манастир Свети Великомъченик Георги Зограф. Сега не знам дали мога да си позволя да ви провокирам. Какво дадах на един наш бив президент? Имаше много медийно такова... Да. Сега не знам логичен, дали мога... Логичен въпрос. Мога да споменавам каквото и да било, ама сам ви казвам. Но никой до сега не е отговорил защо и кому беше нужно да се, както казват, краде Паисиевата история. Да. Значи, или може отговора, ли трябва да питам? Не знам. Отговор до някъде на вашия въпрос и крия в отговор на този въпрос. Защо? Автентичната Паисиева история, заглавието е словно-българская. История словно-българска. Словно. А не словяно-българска. Словно-българска. След това Софрони Врачански, когато я преписва, има два преписа от него, казва славно-българска, тъй като словно е с едно ударено О, и той го е преписал, поред него е било си поред него някаква такава точност, и го направи славно-българска. По-късно, когато се формира политическата идеология на славянството, а както известно, славяни никъде в историята няма. Кой го налага това като? Ами, така че та панславянска идеологическа доктрина, която е свързана с политическата кауза и особено през комунистическо време, съветското време, когато трябва да се търси общото, което обединява различните народи и се създаде съветска нация. Даже понятията, които използват етнос, етнична група и така нататък, са измислени от съветските учени, съветолози. Такова няма. Изпразено от съдържание. По същия начин, както няма и Византия, обаче има професори византолози. Как така няма Византия? Еми няма Византия. Аз и в книгата съм го описал, пък и в речника го има, приложен към книгата, а и в един друг речник по културно и природно наследство и културономия, повече от 1500 понятия, категории, термини, беше представени в Брюксел. И така, това е единственият речник в областта на не само България, но културното и природно наследство, че и културономията. И там съм изяснил, че това е измислено академично понятие и то е измислено в втората половина на 19 век. В епистоларната, т.е. кореспонденцията с писма и така нататък, литература през онези времена, когато се е разделила Римската империя на две и се е формирала Източната Римска империя, наричана още Константинополска, по името на град Константинопол, основателя, нали, на Константин Велики, на който е създава този град, и или Ромейска империя. Никъде няма да намерите в историческите повествования, ами историческите автентични документи, архивните документи през този период, византи или византийци. Навсякъде са ромеи. Затова и по-късно, нали, османци се наричат Ромерия, този териториален, нали, обхват тогавашната Източната Римска империя. Основната част, защото тя се разширява с фила по територия. А Константин Велики, когато решава да се даде тази столица не случайно на Босфора, там имало едно малко антично терище, което се речил Византион или Византион. И оттам академиците по-късно измислят, че това е Византия. И като ги чуя наши историци,
че даже и професори, да говорят за византийското влияние, особено под велики пресав, особено в Търново, за византийска култура, за византийски истории. Първо, уважаеми и колеги, и зрители, византийско робство няма, а това е борба между два династични рода, които са били от велики пресав и Константинопол. По същия начин няма и славяни, както казах, измислено понятие, така няма и македони, траки и ерини. И друг път съм казал и сега ще спомена, че етнично понятие, като название или самоназвание на етнична общност, траки няма. Единствено, както известно, бащата на историята Херодот казва, той казва племената, които живеят в Ели, когато се осъжда, че траки, той е смисъл, самия той казва, че траки, това е произлиза от историко-географското название на областта Тракия. По същия начин, нали, Македони, това е историко-географско название на областта Македония. Или елини, същото, нали, историко-географското название на областта Елада. И крайно време вече тези неща да бъдат променени, защото, нали, не заблудата бих казал вече, като се знае каква е силата, а лъжата за нашата история и особено за развитието на българския народ, българската държава, е такава, че, нали, както се казва, добива абсурдно състояние. И крайно време това вече да прекъсне, защото ние като, особено младите хора, като не знаят, не ми създаваме правилните образи в своя исторически, нали, контекст и най-вече в своята историческа зрялост и право да им казваме, нали, да им представяме българската история и култура такава каквато е, като основа, българите са основа на човешката цивилизация. Имаме един факт, който е учебникарски и бих казал, че и най-отявлените противници или, така да се каже, модерни иначи, ако мога преди тази дума, че, нали, едва ли не се спекулира с това, че сме в основата на човешката цивилизация, един факт. Всеки може да го провери. Българският календар. ЮНЕСКО. Е спорна експертиза. Кой може да каже, че ЮНЕСКО ще сбърка? Преди 16 години, не който е друг, а именно тази огромна организация за култура, наука и образование към Организацията на Обединените нации, ЮНЕСКО, обяви, че най-ранният, най-древният календар е древно-българският календар. И го прилича на 5000 години. Макар, че той е на много повече. Нали? Близо 8000 години и то преди Рождество Христово. ЮНЕСКО го казва. Най-ранният календар е древно българският календар. Нещо повече от 12 години съществува постоянно действаща работна група от експерти, които са на международно, така ще, равнище признати, които работят върху създаването на общ календар, да се обиди Григорианският и Юлианският календари, на базата на прецизно точният, както е записано там в заданието им, древно-български календар. Е, защо трябва да задавам риторичния въпрос, нали, на кому е било нужно да прави такъв прецизен календар, ако той не е резултат от високо развита, нали, държава, култура, технологии, т.е. формиране наистина на висока степен на цивилизация. И тя е определена от ЮНЕСКО, дедо българска. Искам вече да не спорят по тази тема, ако има все още такива, които, нали, спорят и разбират както футбол и от какво ли не, да прочитат първо. Да се прочитат не само книгата, да се обърнат към ЮНЕСКО. И ако вече и това не признават в ЮНЕСКО, значи трябва да се обърнат, нали, да си гледат футбола. Не само футбола, да се обърнат към други
да не кажа, нали, грубо, какви, нали, каква медицинска помощ им се даде. Българинът трябва да е горд с това, което знае, не само, нали, защото като не познаваш себе си, ти не познаваш и останалите. Като не знаеш кой си, всеки може да те манипулира на мачка и да ни разделят, да ни противопоставят. И аз за това се обръщам, нали, към всички, които, нали, са достойни да се самоуважават първо като хора, да бъдат и достойни българи. И не случайно, ако те помоля да почетеш тази част на гърба, нали, кратко ясно ти си казал, нали, тази книга какво е? Тази книга убедително доказва, че ние българите сме основали най-ранната държава не само в Европа. Ние българите сме създатели на най-ранните писмени системи в света. Ние българите сме сътворили архетиповете на първите монотеистични и културни системи. Ние българите от всички народи през хилядолетията сме опазили и съхранили най-продължително време своето народностно име. Ние, българите, първи от всички народи сме поставили основите на научните знания и технологии. Ако трябва с една дума да се представят заслугите, приносите и достоинствата на нашите древни предци за формирането на човешката цивилизация, тя навярно щеше да бъде първите. Тази книга следва традициите на Паисий Хилендарски и на останалите славни наши възрожденци и самоотвержени деятели за постигането на национално самоопределение, за възмогването и за просперитета на свидното ни отечество. Тази книга трябва да бъде прочетена от всеки достоен българин. Професор Сачев, искам да ви благодаря за това участие.